трибуните, поне по-голямата част от тях, и агитката на ЦСКА приветства тази хубава комбинация между Иван Стоянов и Коста Янев. И повечето сливнани обелязваме това хубаво попадение на Коста Янев в 18-та минута на двобоя, но нека да дадем заслуженото и на асистенцията на Иван Стоянов, който напредна много добре и по отличен начин намери своя съотборник